грешка. Тук има някаква грешка. Видях каква е грешката. Грешката е поправена. Тук малко ще се разбиха, ама това нищо не е никога. Вижда ни тук, това не е проблем. Слагаме го ето по този начин и ето, имаме двигател за BMW E30 трета серия N3 Sport Evolution 2 от 1990 година. Той е готов. Ако погледнете малко по-надолу, може да видите недовършения макет от Lego. Малко съм зле с редът, затова чака в края на клипа, точно до края на втората част ще кажа, че има продуктово позициониране и всякакви случайни прилики, случайни лица е случайна. Край.
слагаме и тая тройка, която е включена дръжка за отваряне на врата на кола. Ето това е финалния това. Ние го отваряме